agora a Samara, que днеска ще игра, днеска ще правим Пикачу с полимер. С полимерната глина. Тук е моят приятел Злати. Здрасти. Да. Добре. Първо трябва да отворим пакета. Да, пакета ще отворим. Добре, искам да ми се лагнете на клипа и после ще правим нещо интересно с моя приятел и ще играем игри. И там път тази ще правим и видеоклипове. Дано да ви е харесало. Чакай да видим. Добре, ето. Дръж сега, тук приятелю, дай жълтото. Значи, първо Пикачу винаги се прави и така. Снимай тук по-долу. Да. Не ли е малък? Сега ще го направим по-голям. То малко е... Ето така. Сега пък не ли е голям? Добре пък. Сладки. Дай малко тъй. Малко жълто ще ми трябва. Добре, хора, маничко му направих тук буската червена. Сега ще спестим глина. Да, маничко, защото ще му трябва. За някоя чика. Да, за фунтайм чика, една нова. Добре. Значи, както гледам сега, ще пусна малко музика. Много е готина. Добре, да почнем са. Ето хора, които моят приятел ги е правил, мюто, оп! Нищо, той постоянно пада. На ето го е един субститут. Субститут. Добре, сега почнем с клипа. Ето. Ето така. Сега ще... Добре, сега ще му сложим малко ръцете. Мини съвсем. Малички. Но първо да му сложим буската, която ще... Не ли е голяма? Сори! Да. Добре, хора, ето направихме маличко, ще сложим ученицата ми. И другото сега. Ето. Ето го. Ето. Ще направим една бяла точка с малко бяла. Защото изглежда така. Доста е сладък самия. Да. Сега върху черното ще направим малки бели точки. Ето си. Да. Пусна. Ето, приятели, как изглежда малкия ни Пикачу. Доста е сладък. Ще му сложим маничко на сленце. Чакайте малко. Точица. Сега носът му ще е мини точица. Ето, сега ще ви го покажа. Ето, слагаме го... Някъде е пус... Оф! Ето е тука. Да. Да. Точно така. Мани, доста големичка. Са следва устата. Най-трудното. Приятели. Устата. Приятели. Устата следва. Добре, хора, аз сега ще направя малко ръцете. Направих устата най-сетне. Да, направила е устата. Ето. За ръцете мини. Съжалявам, че толкова смъничко. Те са мини. Да. Добре, ето ръчичката, така ще бъде, мисля, така трябва. Да. Ще му сложа ето... Ей, тук, мисля. Чакай наобратно. Чакай. Ето вижте. Ето вижте, чакай, ще го правят. А там ще го правят. Дай. Добре. Ето. Да, така. Маничко зле. Така е на другата ръка. Добре, хора, вижте как стана. Краката му сложих. Може да стои сега. Опашката. Опашката така изглежда. Сега сложи отзад. Сега знам, чакай, ще пропускаме нещо. Ще пропусни малко. Пускам. Ето. Ето ще слагаме опашката най-сетне. После ще го... Направим ушите и ще е готов. Ушите и е край. Този път няма да пропускаме клипът. И аз правя с него. После ще сложа камерата и не мога. После ще направим, аз ще правим фантайм чика. Да, новият му. Новият му. Това е новото му хоби. Да, то вече ми е любим. Ето как изглежда, сладурски. Мъечко опашката е на това. Е следва ушите. Ето аз ги правя. Ето Злати ги прави. Ще ми пусти музика.
Да не са дълги. Малко са дълги. Да. Малко ще срежем. Да. Новият ни Пикачу е главендар. Той е главният. Ето го ухото. Ето духо. Сега хубаво. Още едно. Ето. Ще го снимаме ли него? Да, може. Още малко ще свържа клипа. Паметта ли ти свършва? Да, почти ми свърши паметта. Добре, приятели, направихме Пикачу. Това ще бъде за днес. Лайкнете ми се на клипа и се абонирайте. Моля ви. Чао. Чао. И до скоро. Чао.